лидери и ментори, мили приятели! Много ми е приятно да се съберем всички заедно на първата инициатива на Международната награда на Херцога на Единбург, която днес е посветена на един специален човек, който успя да направи и невъзможното и в борбата със себе си да постигне едно завидно ниво. Това е Гергана Тюфекчиева. Да се видят всички, въпреки че всички те познават. И всички знаят коя си. Понеже казах, че това е инициатива на Международната награда на Херцога на Единбург, само да спомена, че след малко ще кажа няколко думи за тази награда. Аз съм координатор на наградата, но наградата едновременно с това е възможна благодарение на община Девин в лицето на господин Цветелин Пенков, който се явява един вид ментор към всички нас, лидерите, които бяхме на обучение през месец ноември 2014 година и успяхме община Девин, Средно общо образователно училище Христо Ботев, детски комплекс Силибряк и Народно читалище Родопска просвета да се включим към тази награда и от тук насетне да започнем да работим съвместно. Преди, разбира се, да кажа още няколко думи за наградата, бих искала да кажа, че сред нас са родителите на Гергана. Най-напред на тях да благодарим, че имат такова чудесно дете. Това са все деца. Сред нас има и представител на община Девин. Това е Ваня Налудова, като гост това постижение, което е направила Гери в момента. Сред нас са и най-важните хора, които имат заслуги за успеха, който има Гери. Това е нейният лидер, госпожа Димитрина Георгиева, и нейният ментор Велин Кисьов. Защото без него нямаше как да се насладим на всичкото това прекрасно удоволствие, което виждаме пред себе си. Сега, ако ми позволите накратко само да кажа няколко думи за наградата, защото предполагам, че много хора не знаят за тази награда и какво представлява тя. Тази международна награда на Херцога на Единбург възниква през 1956 година, като принцът тогава я прави само за момчета от 15 до 18 годишна възраст, които доброволно и личностно да имат възможност да се развиват. Днес тази награда е позната в повече от 140 страни, като в България за първи път навлиза през 2009 година, но през 2014 година е учредена фондацията Международна награда на Херцога на Единбург. Патрон на тази награда в България е господин Росен Плевнелиев, което дава възможност тази награда да я познават и много от децата между 14 и 24 годишни, или по-скоро младежите между 14 и 24 години в България. Община Девин като независим оператор фактически става член месец ноември 2014 година, така че можем да се похвалим, че ние сме едни от първите, които стават членове на Международната награда на Херцога на Единбург. В момента имаме обучени 13 лидери, като те са от Средно общо образователно училище Христо Ботев учители, преподаватели в детски комплекс Силибряк и представители на Народно читалище Родопска просвета. Редом с лидерите обаче работят ментори. Това са хора, които дават своите познания, своя опит, споделят с децата и по този начин постигат целите, които има наградата. И тук е момента да кажа, че целта на наградата е да се види всеки един се бори сам със себе си и успява да разбере кои са скритите му заложби, кои са личностните му интереси, да види предела на своите емоционални и физически способности, които притежава. Точно поради тази причина наградата е много важна за младежите между 14 и 24 годишна възраст, защото по този начин те успяват да открият себе си и по този начин още веднъж успяват да реализират всички свои стремежи, които са имали и са оставали скрити до този момент и не са успели да ги направят. Само да кажа, че тази награда има 3 нива. Това са бронз, сребро и злато.
Във всяко едно от нивата има 3 направления. Това са направленията умения, доброволчество и физическа активност. Гери участва с своя лидер в 3 направления, като едно от направленията умения е изобразително изкуство и именно то позволи днес да стане възможна тази изложба, която тя организира, да се насладим на нейния талант и на качествата, които притежава. Тук е мястото да кажа няколко думи за участниците. Ние имаме 11 участника, но единствена Гери е на финала на ниво бронз, за което трябва да я аплодираме много силно. Благодарение, разбира се, на това, което тя направи, тук трябва да кажем и няколко думи за самата нея, че тя е едно 18 годишно момиче, крехко на външен вид, но много силно с характера си. И това проличава във всичко, което прави. Тази година тя завърши средно общо образователно училище Христо Ботев с профил природо-математически, но това ни пречи, разбира се, да харесва много хуманитарните науки, изкуствата и тези изкуства, които тя носи в себе си, иска да ги сподели с всички нас днес тук. За преживяването, които има в наградата, аз предлагам да й дадем думата и тя да сподели своите впечатления и емоции. Заповядай, Гери. Аз малко искам да се извиня, защото се успах и не си написах словото. Ама вие ще ме простите. Този проект най-вече ме привлече това, че има доброволчество. Тъй като аз много давно си търся нещо. Искам да съм доброволец, искам просто да помагам, обаче нямаше смисъл, може би ме мързеше да си потърся нещо. И в момента, в който разбрах, че се организира някакъв такъв проект, който има доброволчество, и веднага се записах и изобщо не знаех, че има някакви други направления, спорт или нещо друго. Така, в процес на работа разбрах и за уменията веднага реших, че трябва да е изобразително изкуство, тъй като това се занимавам 4 годишна. И ми е просто хоби за спорт. Избрах бягане, тъй като с приятелите много обичаме да бягаме. И за... Какво стана? За предизвикателство. Чакай, сега можем да говорим. Доброволчество. Да, че ви казах. И сега ми остана само приключенското пътешествие. И може би всъщност това ще бъде най-забавната част, тъй като ще ходим мисля на Витоша на палатки. И се надявам така да не задължите. За червения кръст? Да, всъщност договорът сме свързани с Червения кръст в момента, тъй като тук имаме една кутия за дарения. Всички събрани пари отиват за децата в неравностойно положение към БЧК. И който иска може да дари, не е задължително, разбира се, никой не изнудваме. И това е. Ще прочетем повече за всичко, което тя е преживяла в Девинският вестник. Надяваме се. Пък и Девинското радио отразява в момента всичко това, което тя казва. Освен това, тя е описала своите впечатления в своята приказка, която е чудесна и предполагам, че вие се запознахте с нея. Ако не, ще имате тази възможност след малко да го направите. И тук е момента да дадем думата на Ваня Арнаудова, която ще отправи своето поздравление към Гери от името на общината и от името на изпълнителния директор на Международната награда на Херцога на Единбург, Любомира Велчева. Гери, аз първо искам да прочета поздравителния адрес от господин Пенков. Той също те поздравява и се извинява, че не може да бъде в момента тук. Уважаема госпожица Тюфекчиева, участничка в Международната награда на Херцога на Единбург. Обръщам се към вас, за да ви поздравя по случай откриването на първата самостоятелна изложба. Изобразителното и приложното изкуство има своята история и своите изпълнители, към които имате честта да принадлежите и вие. А ние, обикновените хора, пък имаме привилегията да се наслаждаваме на вашите произведения. Това е така, защото духовните дарби са за общо ползване и не принадлежат само на този, който твори. Всяка дарба обаче е товар и отговорност. И трябва да си даваме сметка, че творчеството е за хората, а не хората за творчеството.
Приемете най-сърдечните ми пожелания за здраве и нови творчески успехи. Като кмет на община Девин заявявам своята готовност и за бъдеще да оказвам необходимата подкрепа и съдействие. Цветелин Пенков, кмет на община Девин. Има още един поздравителен адрес. Той е от Любомира Велчева. Тя е изпълнителен директор на фондация Международната награда на Херцога на Единбург. И господин Петър Корумбашев. Те също се извиняват, че не могат да присъстват. Люба обеща да ти организира втора изложба на есен в София. Имат нейната подкрепа, нашата също. И ще прочета от нея поздравителния адрес също. Скъпа Гергана, преди всичко бих искала да изкажа своето и това на господин Петър Корумбашев съжаление, че не можем да сме днес с теб и гостите ти. Бих искала лично от мое име, от името на господин Корумбашев, да те поздравя за прекрасната инициатива и постигнатата вече цел в направлението ти умения в наградата. Като изпълнителен директор на фондацията на Херцога на Единбург, България, съм изключително горда, че има млади хора с твой ентусиазъм, желание и добра воля. Знам, че скоро предстои да завърши своето бронзово ниво в наградата, което ме прави още по-щастлива и убедена, че младите хора в Девин са дейни, целеустремени и много добросърдечни. В знак на подкрепа и извинение за мое отсъствие, днес бих се радвала да ти предложа моята подкрепа и организационна помощ да направим втора твоя изложба тук в София. Лично ще се ангажирам да намеря подходящото място, както и да подсигуря логистичното събитие. Пожелавам ти успех, вдъхновение и много вяра в теб самата, защото ти си повече от това, което мислиш, че си. Любомира Велчева. И сега да дадем думата на Татяна Димитрова, която не само е домакин на днешното представяне на изложбата, но едновременно с това и един от творците на културата в града, който оценява по достоинство, предполагам, това, което е направила Гери. Заповядайте. Поздравителен адрес от ръководството на читалище Родопска просвета 1923 до Гергана Стефанова Пефекчева. Скъпа Гергана, поздравяваме те най-сърдечно за твоята първа самостоятелна изложба, където се срещат младостта, таланта и мечтите. Бъди все така напориста, развивай своето хоби и умения, постигай с лекота поставените цели, мечтай и твори, радвай със своите постижения, близки и приятели. На добър час по пътя на Твореца. Това е съвсем вече официално. Благодаря. Ти пожелавам много успех в следването, в живота и заобщо да си много щастлива. Предполагам, че тук е мястото да дадем думата и на нейният лидер, госпожа Димитрина Георгиева, която иска да сподели работата, която вършиха заедно с Гери, какво удовлетворение й донесе, защото аз знам, че тя е удовлетворена от всичко, което тя успя да направи. Добър вечер. Най-напред искам да благодаря на всички, че намерихте време в този летен ден, предпочивен, да отделите часовете си, да бъдете тук с Гери на нейната първа изложба и надявам се не последна. Тази изложба е поредица от едни много добри събития за нея, тъй като тя с пълни шестици приключи държавни зрелостни изпити, кандидат студентски изпити и сега успя да приключи и едно от нивата за участие в наградата си. Останалите нива, доброволчество и физическа активност, въпреки че не са показани по някакъв начин тук, аз мога да ви уверя, че за нея са били също толкова ползотворни, също толкова емоционални, защото ако разговаряте с нея за работата и в Центъра за обществена подкрепа, как беше? Не бъркам. Ако започне да ви говори за дечицата, с които е работила, вие ще видите как тя променя и изказ, как променя лице, колко е доволна от това, което се е случило. Физическата активност е една почивка, която тя абсолютно заслужава, тъй като се труди неуморно, много целенасочено и отново искам
да и благодаря за това, че работихме заедно, че се срещнах с нея. На момичето, което 5 години седя на последния чин, тихо, скромно, но следва мечтите си. Аз вярвам, че един ден ти ще стигнеш звездите. И не като за последно, разбира се, но все пак нека да попитаме и майка ти, и баща ти, искат ли нещо да кажат и всъщност дали са доволни от всичко това, което те предполагам, какво да споделят. Ай, добре, после че ще ги имаш. Уважаеми гости, изключително ми е приятно да споделя тази радост заедно с вас. Много ви благодаря. Благодаря на организаторите, на ръководителите, на участниците, на всички в проекта, които заедно с Герганчето работиха и дадаха голям тласък напред. Аз се гордея и с двете си дъщери. Изключително ми е приятно, че сме заедно и ми се ще да градим един по-добър свят. Може би само като заключение бих могла да кажа, някъде мъдрецът беше казал, че индивидуалната война и индивидуалната битка е много по-трудна, отколкото колективната, но едновременно с това е много по-сладка, когато човек победи. Тогава, когато се страхуваш, не влизай в битка, се казали. Гери обаче не се страхува да влиза в битки. Тя го прави непрекъснато. Доказателство за това е, че днес тя е на финала на ниво бронз на Международната награда на Херцога на Единбург. Ние пожелаваме крепко здраве и да достигне и последното от нивата злато, където вече ние ще се гордеем с нея, че тя наистина е успяла да покори себе си първо, а след това и света. Честито, Гери! Имам само един призив към вас, още веднъж да кажа това, което Гери спомена. Тя иска да дари средства за децата в неравностойно положение, така че ако имате желание, след като разгледате изложбата, може да направите своите, макар и минимални дарения, които Гери след това ще предостави на децата към Българския червен кръст. Заповядайте да разгледате изложбата.